Бич мусакица, бич мусакица. Не искам да кажа нищо повече от това, че бях споделил преди известно време, че искам да направя тениска за хаштаг Лайнар или хаштаг Говори с Америка. Копале, няма да кажа повече. Мисля, това е примерно преди 2 месеца. Добре, тук що включих мишката на пакта, не мога да повярвам, дори не съм сложил микрофон и съм се подготвил за видеото. И тя не работи, в смисъл свети, но ето мишката на екрана ми не е мъртва. Хаштаг бонус